грозната гледка на плаващи маси от всевъзможни бокулци по реките ни шокираха днес. Какви са причините и има ли решение на проблема? Първата пратка от ваксините на Модерна вече са у нас. Имунизациите с тях започват от утре. Здравният министър заговори за разхлабване на мерките. Обмисляме промяна на мерките. Тя ще стане най-рано от началото на месец февруари. В Италия започна най-големият процес от 30 години срещу предполагаеми членове на калабрийската мафия. Процесът е знаков, защото се смята, че Ндрангета контролира наркотрафика в Европа. По света и у нас 18-та започва добър вечер. Реките понесоха тонове боклуци в редица райони на страната, от пластмасови бутилки и турбички до телевизори и хладилници. Най-голямото плаващо сметище е в река Искър до Своге. Включваме Гергана Гайдарова, за да разберем повече и да видим част от шокиращите кадри. Здравейте! Както можете да видите и зад мен, до първия ВЕЦ в Своги се образувало едно истинско сметище на вода. Тук могат във водата да се видят както изхвърлени електроуреди, така и пластмаса, въобще всякакви битови бокулци. А официалното обяснение е, че високите води на река Искър в последните дни от София насам са донесли така или иначе намиращите се в реката бокулци. Още за обясненията на институциите, както и впечатленията на местните хора, чуйте и вижте. Ние посрещнахме боклука на цяла София, цялото Софийско поле, следствие на проливните дъждове. Няма право да пипаме нито самата река, нито дигата. Никакво мероприятие нямаме право да провеждаме на тази територия. Нищо, че минава през града. Община Своге не е стопанин или собственик на водната площ. Собственик на водната площ е държавата в лицето на басейнова дирекция Плевен. Изчистването на тези боклуци не влиза в нашите задължения. При строителството на тези централи сме предвидели автоматични съоръжения, които почистват тези боклуци. И те се почистват в процеса, когато централите работят. И чисти се по някакъв път. Се чистят, но много редко. От къщите се извозва редовно и от селата гледам, че се извозва редовно. Но тук сега това всичко го докарат, това идва от София този боклук. Тонове отпадъци и над метър вода заляха и град Средец до Бургас вследствие на проливните дъждове. Няма пострадали хора. На места водата е отнесла част от асфалта по улиците на града. Изхвърлени с години боклуци по скатовете на деретата в Средец са причина за наводнението в града. След падналия проливен дъжд, отпадъците са затлачили съоръженията и водата е тръгнала по улиците. Затова направо не ми се говори. Даже съм виждал, спира от колата, отваря багажника, хвърля и заминава. Приляди лето, боклуците идват по махалата. Никой не обръща внимание. В Средец има три дерета. Според общината, големият проблем е в липсата на изградени шахти за почистване на тръбите на канализацията. Има санкционирани за изхвърляне на отпадъци в деретата, но глобите трудно се плащат. Преди да започне да вали, всичко тук беше изчистено. Но тъй като самото дере се получава е водосборна зона на няколко водоизточника, в момента, когато започва да се дигат нивата на дерето и започва да се включват в него, те започват по своя път да носят всичко в най-ниската точка. От община Средец са кандидатствали за финансиране на проект за отстраняване на проблема. Необходимите средства са около 1,5 млн. лв. Дъждът по Южното Черноморие спря, но не и проблемите, които остави след себе си. Все още има излезли от коритата си реки, които са залели пътища и населени места. Най-критична е ситуацията в село Дебелт. Там е Давид Сукнаров, който включваме с подробностите. Давид, добър вечер. Какво видяхте на място и докъде стига водата на човешки ръст? Добър вечер. Водата на места достига до 70 сантиметра. Аз се намирам в един от дворовете на къщите, наводнени в село Дебелт. Както може да видите, водата все още е тук. Изключително бавно се оттича. В рамките на този ден е
около 10 см се е скъсило нивото на наводнените дворове. Пътят от Бургас към Средец в частта край село Дебел, от който беше затворен днес цял ден, преди минути отново беше отворен, тъй като спадна нивото на водата. И въпреки предупрежденията през целия ден на органите на реда да не се преминава през този участък, не липсваха и хора, които решиха да експериментират. Става въпрос за шофьор на междуградски автобус, който реши да премине през участъка и затъна. За това своеволие шофьорът ще бъде санкциониран. А обобщение на ситуацията до този момент в Бургаско вижте в репортажа. Общо 4 къщи в село Дебелт са наводнени, след като река Средецка излязла от коритото си снощи. Сред най-засегнатите имоти е този на Мария Спасова. Ще живее горе. Тук как ще живее? Щетите? Не ме виждате какво става. Щетите ги виждате. Върли го този телефон. Местните не за пръв път преживяват такова наводнение. При по-големи дъждове пътят, около който са къщите, се пълни с вода, която не се оттича. По-миналата година се случи, тъмън са завели хората пак на ново. Сега, какво става? Огради и всичко са бориха. Снощи водата е била почти до ниво първи етаж, изцяло залят. В момента, понеже спадна с около 40-50 санта поне, виждате, че е до около половината на етажа. Всички хора са напуснаха съответно къщите. Във Вилно селище Черниците край Бургас, където бяха евакуирани над 20 души заради придошлата река Маринка, ситуацията вече е спокойна. 13 от собствениците на имоти ще кандидатстват за социална помощ заради щетите. Наводнени къщи в долната част, ниската част на селището. Щети материални по инфраструктурата, по дворове, по имущество на живущите. От рано сутринта е затворен пътят Ахтопол-Резово заради река Велека, която излезе от коритото си. Няма опасност за хората в района. Язовир Мандра остава с повишено ниво, поради което бе затворен пътят между селата Димчево и Брисат. 8 къщи в близост са залети дворове. Ако водата продължи да се покачва, от община Бургас са готови да ги евакуират. Сега към ситуацията в Благоевградско. Бурните води на река Места предизвикаха нови ограничения по пътя Банско-Гоце-Делчев. Повреденият участък вече се укрепва, но движението ще се извършва само в едното платно. Тежка остава обстановката и в Хаджидимово, където бяха наводнени 15 къщи, а скъсана дига на река Места отнесе моста между общинския център и село Блатска. Премиерът провери ситуацията там и обеща до събота мостът да бъде възстановен. Държавата отпусна и 600 000 лева за ремонт на основен път в Хаджидимово. Бесънна нощ изкараха хората в Хаджидимово, които и днес продължиха да отводняват домовете си. Хората нещо помагаха ми, свърляме водата да не се влиза в другите стаи. Залети са и много земеделски площи. Загубите за стопаните са огромни. Тук са около 30 декара, по тон и 200, около 30-40 тона, грубо около 12-15 000 лева. Сега 300-400 бали трябва да ги фърля на буклука. Всичко е намокрено. Всичко е на моя сметка, всичко е на моя гръб. Днес след обед и премиерът Бойко Борисов пристигна в Хаджидимово, за да провери какви са щетите след проливните валежи. Обеща отнесеният мост да бъде възстановен до дни, освен това да започне и укрепване на нарушените диги. Природата ни подсказва, че трябва спешно и дигите да бъдат възстановени. И затова Нанков е с мен и с напоителни системи ще почне да ги правят. На много места в момента ги възстановяват дигите по трасето. Водите на река Места подкопаха и основите на главния път за Гоце-Делчев. Движението беше спряно, по-късно възстановено само в едната лента. Започна и запълване на изкопаните от водата ями под пътя с скален насип. Опасно е много, дълбочината е голяма, зидарията е паднала цялата и трябва много насип, за да може да се укрепи. На място е поставена светофарна уредба. Очаква се до края на утрешния ден пътят да бъде укрепен и движението възстановено. От понеделник започва изплащането на еднократната помощ от 375 лева на пострадалите от наводнението хора, които са подали заявления. Държавата има готовност да подпомогне и тези, които са загубили документите си. Това съобщи и социалният министър Деница Сачева. Ескалира напрежението в Мездра заради трагичния инцидент с 8-годишното дете, който стана миналия петък. Потрошени са два автомобила пред дома на обвинения за смъртта на детето. Изпочупени са и прозорците.
прозорците на къщата. Каква е ситуацията там в момента? Сега включваме Иво Никодимов. Иво, здравей! Знам, че полицията се е намесила, но разкажи по-точно какво се е случило. Добър вечер, Нора. Първо една новина от последните минути за възникналото напрежение тук в Мездраве. Арестувани. Какви обвинения ще им бъдат повдигнати, предстои да се разбере. Издирват се обаче още хора. Това, което се е случило, е, че близки на загиналото дете са дошли тук пред къщата на задържания пък за случая с това дете. Както и ти каза, започнали са да мятат камъни по къщата, да обиждат живеещите в къщата и са обърнали тези две коли. Подаден е сигнал в полицията. Полицията е, се е намесила и е разтървала, така да се каже, двете страни, напрежението. Дядото на починалото дете обясни защо се е стигнало до тук. Всичко беше нормално до вчера, до към 17 часа, когато започна да се получава информация по различни пътища, че по време на происшествието бащата на детето, който основно е заподозрян, разпровалва с телефон до не знам до кога, може би денонощие. Знаем едно конкретно, е, че 8.32 е водил телефонен разговор с така наречене Ечо мафията. Както разбрахте, има вече задържани. Образувано е досъдебно производство. Ще се преценява кои от задържаните ще трябва да останат в ареста. Вижте какво още коментира пък окръжния прокурор на Враца. В град Мездра има образувано досъдебно производство. Същото е образувано по два текста от наказателния кодекс. Единият е за хулиганство по член 325. Другият текст е по член 216, а именно повреждане на чуждо имущество. Издирват се участвалите в това деяние. Същите ще бъдат задържани. Ще бъдат извършени необходимите следствени действия. В момента се извършва оглед. Ще се разпитат свидетели, ще се извършат разпознавания. И по преценка на наблюдаващия прокурор ще се прецени спрямо кои лица ще се евентуално вземат мерки за неотклонение. По-рано днес, преди обяд, тук бяха главният прокурор Иван Гешев и главният секретар на МВР Ивайло Иванов. Двамата се срещнаха с шефовете на полицията в Мездра и във Враца, както и с прокурорите, които разследват пък инцидента с смъртта на 8-годишното дете. И разговаряха за разследването. По-късно Иван Гешев и Ивайло Иванов бяха и в Галиче, точно една година след като в Галиче пък беше убито, спомняте си, 18-годишно момиче и убиецът, на което вече е с влязла в сила присъда. Благодаря ти за включването, Иво. Първата пратка от ваксините на Модерна вече са у нас. Имунизациите с тях започват от утре. Здравният министър заговори за разхлабване на мерките, но повече за това и за новите ваксини сега от Татяна Йорданова. Здравейте! 2400 дози от втората одобрена за използване ваксина Модерна вече са у нас и са тук в държавното предприятие Булбио. Тяхното използване ще започне още от утре, но до края на месеца от нея се очаква да дойдат още 4000 дози. Различното при тази ваксина е, че тя се поставя само на лица над 18 годишна възраст. Освен това е нужно да се не е нужно да се съхранява в фризер, така както е при ваксината на Pfizer. Така или иначе, дозите, които днес бяха получени тук, ще се използват само за територията на столицата, а следващите количества ще се разпределят вече и в останалите региони. Здравният министър отново подчерта, че в случай, че желаещи се откажат да използват ваксината, то тези, които организират вакцинацията по места, трябва да оставят тези ваксини за лекарите, а не за общински съветници, така както се случи в Сандански. За първи път днес се заговори и за разхлабване на мерките, но повече и за това вижте в репортажа. Първа доставка от втория вид ваксина и първи индикации за разхлабване на мерките. Обмисляме промяна на мерките. Тя ще стане най-рано от началото на месец февруари.
Точно кога и точно кои мерки ще се разхлабят, министърът не каза. До края на този месец, според него, трябва да се случат две неща. Да дойдат още общо 39 000 ваксини и да приключи първата фаза от ваксинирането. Там, където всички желаещи лекари са получили ваксината, ще се премине към следващата точка в плана. Стартираме започването и на втора фаза, като тя ще започне от домовете за възрастни хора и от учителите. За учителите се планира още една допълнителна стъпка, за да се прецени кога училищата ще се върнат изцяло към присъствения режим. Имаме план да тестваме всички български учители. Предстои да се изготви план и за здравните мерки по време на изборите. За да бъде готов той обаче, здравният министър изчаква първо да стане ясна датата на изборите. По-малко 16 000 са вакцинираните у нас до този момент. 1619 в рамките на последните 24 часа. Това са основно медици на първа линия. В столицата общият брой на вакцинираните е най-голям, над 3800 души. Най-малко са в Кърджали. Първата доза е поставена на едва 105 души. В 9 области не са правени имунизации срещу COVID-19 през изминалото денонощие. От 18 януари всички французи над 75 години ще могат да се вакцинират. Заради остри критики в страната, френските власти решиха да забързат масовото вакциниране. В света Израел продължава да е държавата с най-висок процент на вакцинирани. 3 седмици от началото на вакцинацията там, на 1/5 от израелците вече са поставени ваксини. За кампаниите в двете страни от Биляна Бонева. 2 милиона израелци вече са вакцинирани. А до края на март трябва да завърши вакцинирането на цялото население над 16 годишна възраст. Чупим всякакви рекорди. Амбицията на израелския премиер е страната да бъде първата преборила COVID-19. Но не на такъв успех се радва френския президент, който уверяваше, че масовото вакциниране ще е бързо. В началото на годината се оказа, че едва около 500 души са вакцинирани. Проблемът е, че много французи не искат да се вакцинират. Преди години подобни били реакциите на французите и за ваксините срещу хепатит Б и така наречения свински грип. Недоверие към ваксината срещу COVID-19 имало и в Израел, разказа за предаването Светът и ние, израелският лекар Яир Галили. Преди да започне вакцинирането имаше много дебати, теории на конспирациите, но сега, след като хората видяха, че няма значителни странични ефекти от вакцината, повечето хора искат да се вакцинират. Израел се стреми към вакциниране на 175 000 на ден. Във Франция, освен медицинските работници, вече могат да се вакцинират болногледачите и пожарникарите. Целта е да вакцинираме 15 милиона от най-уязвимите групи. 1 милион французи трябва да бъдат вакцинирани до края на януари. Съединените щати въвеждат изискване за всички пътници, пристигащи с въздушен транспорт в страната, да представят задължителен негативен резултат от теста за COVID-19 или документ, че вече са прекарали заболяването. Новата мярка влиза в сила от 26 януари. Започна последната 11-та сесия на 44-то Народно събрание. В политическите си декларации различните партии очертаха приоритетите си. От ГЕРБ призоваха всички формации да спрат с внушенията, че има опасност от изборни манипулации. Заявиха, че има нужда от консенсус и отговорни решения. БСП и ДПС определиха управлението на ГЕРБ като провалено и поискаха смяна на модела. Предизборни послания прозвучаха от парламентарната трибуна, макар и датата на изборите все още да не е ясна. Председателят на парламента Цвета Караянчева припомни, че тези избори няма да са като никой други заради пандемията. Призовавам всички по време на кампанията да избягваме внушения, че има опасност от манипулация на изборните резултати. Това само ще намали избирателната активност и ще подстави под съмнение легитимността на всеки един от избраните в 45-то Народно събрание. А най-големият губещ ще бъде българската демокрация. От групата на ГЕРБ призоваха президента да определи най-ранната дата за избори. Призоваха в тежки времена като днешните за единство и отговорни решения. Изразяваме надеждата си, че докато се опитва да спечели доверието на българските граждани, всеки от нас ще има съзнанието, че и след изборите предизвикателствата и изпитанията за българското общество ще продължат. Затова е важно да съхраним малкото полета на политически консенсус,
и малкото неизгорени мостове. От левицата обвиниха правителството, че развива две паралелни държави, телевизионна и реална. Ще искат отчет от кабинета в какво състояние остават България. За малкото оставащо време ще направим две неща. Първо, разбираме, че здравето на хората е най-важно в този момент. Изхарчиха се стотици милиони. Искаме информация за всеки похарчен лев. Пропиляхте последните 11 години за България. Не можем да ви позволим да пропилеете и следващите 11. Лидерът на ДПС смята, че с тази сесия ще се затвори страницата на един период на лутане, управление без реформи, с доста пиар и самохвалство. От тези избори ще зависи дали и за колко време ще се справим с кризата, създадена от ГЕРБ. А ако ползваме терминологията на COVID-кризата, как и за колко време ще се справим с вируса ГЕРБ, който унищожава демокрацията и свободата в България? Обединени патриоти са против изборни промени сега. Ние, Обединени патриоти, няма да допуснем промяна на изборните правила в навечерието на парламентарния вот. Категорично сме против идеята за гласуване по почтите и за премахване на лимита от 35 секции извън страната. От ВОЛЯ заявиха, че са готови с управленски решения. Единствената работеща формула за развитие на България и за просперираща България е коалиция на ВОЛЯ с българския народ. Мандатът на 44-то Народно събрание е до 26 март. Гласуване по пощата не само за българите зад граница, но и у нас. Видеонаблюдение, създаване на преброителни центрове. Това са част от предложенията на Движение 21, ДБГ и ВОЛТ. Лидерите на тези партии разговаряха с президента Румен Радев в рамките на организираните от него консултации за предстоящите парламентарни избори. Президентът уточни, че за гласуване по пощата настояват не от Дундуков 2, а наши сънародници зад граница. Напомни, че заради пандемията в много държави ще бъде трудно отварянето на секции и гласуването по пощата може да се окаже единствената възможност. Призова депутатите да обсъдят тази възможност. Камерата на представителите в Американския конгрес обсъжда дали да се подкрепи задействането на втора процедура по импичмент на Доналд Тръмп. По-рано днес вицепрезидентът Майк Пенс отказа да се позове на 25-та поправка, която би му позволила да поеме властта. За втори път в рамките на мандата си Доналд Тръмп е заплашен от процес, който може да доведе до отстраняването му от длъжност. Този път обвинението е в подстрекателство към метеж. Само седмица преди Джо Байден да положи клетва като новия президент на Съединените щати, процедурата по импичмент на Тръмп е по-скоро символична. Дори и Камерата на представителите да одобри идеята, решението трябва да бъде гласувано и в Сената, а това може да стане най-рано на 19 януари, в последния ден на Доналд Тръмп като президент. Той обаче може да получи забрана да се кандидатира за ръководни позиции в бъдеще и това да сложи край на политическата му кариера. В Италия започна най-мащабният съдебен процес срещу организираната престъпност от 33 години насам. На прицел е кланът Манкузо от калабрийската мафия Ндрангета, най-мощната в страната. Очаква се процесът да продължи 2 години. Обвиняеми са 335 лица, начело с 66-годишният Луиджи Манкуза, известен като Чичото. Повечето са заловени при операции в Италия, Германия, Швейцария и България през декември 2019 година. Подробности очаквайте в емисията в 20 часа. След 4 месеца лечение в Германия, руският опозиционен лидер Алексей Навални се връща в родината си. Той обяви, че вероятно е почти здрав и ще отпътува за Русия на 17 януари. Купих билети, осъзнах, че е настъпил моментът, който очаквах, написа в Туитър Навални. 3 европейски лаборатории потвърдиха, че опозиционерът е бил отровен с руския препарат Новичок. Руските лекари, които го лекуваха след припадането му в самолета от Томск за Москва през август миналата година, твърдят, че не са открили следи от отравяне. Това е финалът на емисията. Останете с предаването още от Деня и Поли Златарева. Довиждане!